Uznale. Nie. Słodził z mików. Czekaj. Daj ma ścigko. Ścigko. Wydrobona z mików. Czy śledosz, czy pej faktu, czy jest kurczę. Da, z mówi, dziaka, to tak. Три, две, едно. Материалните исторически извори са много важен източник, от който черпим информация. Но и писмените заемат голямо място в историята. Да видим с какво са писали древните египтяни. Готово. Така. Три. Какво да кам се? Бе. Едно. А, чакай кога. Да, на време го. Нова. Чакай. Три, две, едно. Добре, три, две, едно. Древните египтянки имали много повече права и свобода от тези в Европа по това време.